Merhaba, teşekkürler. Akşamlar kapıda ve merhaba. Teşekkürler. Момчета, вали най-силния дъжд на света с гръмотевици. Най-кошно отрити. Пиратка, най-силната пиратка. Това е по-силна пиратка. Това е... Приятели, Биг Банг сточи. Сега праткарина? Не. Капи. Майстора не си оправил тавана обаче. Ей. Капи насякъде. Какво има за ядене? Вода. Да, от казиното. Приятели, дали от една седмица и не мога да започна да купая това нещо. Не знам как ще стане. Наистина вали цяла седмица и буквално ме спира да го направя. Кучета, тихо! Но все ще го направя спокойно, няма се откажем, приятели. Ще дойде времето и ще спре да вали дъжда. Ще дойде лято спокойно. Ако не знаете за какво говоря за 24 часа под земята. Практично сега отивам по работа, защото направя с пар. Значи сега в момента 3 часа, аз си легнах 10 часа, като се прибавих от нощната. Както видяхте се навълни казиното горе-долу. Капи. Не знам. Много го прави това проблем, защото ми капи на главата постоянно като вали дъжд. Момчета, ето вижте колата на колко километра, като не вярвате. 200 000 км точно. Тъй че... Да, още е млада колата, може да се кара. Ето може да... Минали сме 61 км. На газ. Шевролет. Джипка. Буквално пак заваля дъжд. Как ще се вършим работата в дъжда, не мога да разбера. Стане мокре. Майко... Цяла седмица ми върви на дъжд, приятели, значи ми върви по вода горе-долу. Вие вярвате ли в тези бабените суеверия, дето говориш там нещо и може би ще се случи или не? И да не ви пока нещо направя с първите работи. Я напишете в коментарите. Приятели, ако видите кой ще кажете за пиратката 400 грама, би трябвало да сте гледали клипчето вчера или ония ден. Аз в момента днеска ще го кача към 5 часа. Днеска е 13 март. Имах малко проблеми докато го кача, обаче най-накрая успях да го оправя. И сега се надявам да ви е харесало. И ако искате още такива големи пиратки, нали ви казах, на 9000 абоната ще направим вече половин килограм. Мисля, че ще успеем да ги направим най-много до един месец, мисля. Месец и нещо даже. Ама знам, че може да го направите. Тъй, че абонирайте се, приятели, ако искате да стане по-бързо, се абонирайте. Хем помагайте на канала. Тъй, че няма нужда, защото да не се абонирате. Говорим, че тази се да отиваме към центъра. Приятели, вижте на нищо с дъвката. Може да гаритам с крака. Това не е центъра тук горе-долу, сега ще го видите. Момчета и момичета, взехме се да хапнем сега. Едни българи има нови в града, сега ще ви ги покажа. Аз не съм ги виждал все още, заедно ще ги видим. Окей, че да го стоя тук. Унбоксинг на храна. Итали. Това е някаква салфетка, вестник от Италия. И хамбургера. Горе-долу. Май бил. Сега ще го пробваме да видим. Като Макдоналдс мясо, обаче уж е по-хубав. По-биги версия. Да, по-биги версия. Сега ще видим. Сега ще видим. Още от сега мога да кажа, че това не го искам в хамбургера. Не знам, защо не го казах за да махнем. Обаче не обичам карамелизирано. Вижте кой е гамно черна. Просто проводим. Това го мятнам вънка на земята. Защо не каза? Защото мислех да го пробвам, ама като го видях, не искам да го пробвам това лук. Направо мяса на повърнато човек. Това лук. Сега нека да питаме фитието, най-важно. Да, сурово е. Ето. Вижте какъв цвят е. Сурово е. Вътре не е изпечено. На мен не ме харесва. 10 лева дадахме за тия двата бургера. Вижте, наистина не е изпечен. Добър закон. Няма как ще го ям. 10 лева дадах. Трябва да ям. Навей сурово. Аз по-хубаво вкъщи да се го изпържа малко. Не, ще бия. Кетчупа комбинацията ми харесва. Махни лука. Ето лука. Чезо. И салфетка няма. Това е най-гъмното нещо. Даже не искам да си облизвам пръстите, приятели. Той човек, какво си направил сурово? Моето си е сурово, то си личи. Как да го покажа? Ето, вижте. Вижте как е направо месо. Трябва да ям. Сурово не сурово ще ям. Питката ми харесва. Питката е много мека, да. Идеално е. Приятели, гледайте какво е трябва чай. Приятели, план Б, взехме гирос. Защото това наистина не става за нищо. Ако дам на кучета, не мога да ям сугова кайма, къде да го ям това нещо. Не мога да ям сугова кайма, къде да го ям това нещо. Не мога да ям сугова кайма, къде да го ям това нещо. Сурово ще ям. Питката
пицата е хубава, кетчупа е хубаво. Бъс едно Макдоналдс седиш, обаче това кефтина направо беше ужас. 0-0. Добре, че аз помислех, още като видях кой го прави и просто Взехме друга работа. тръгнах да взимам гирос. 29 тей. Мерси за приятното хапване, дето ми пожелавате. Момчета, според вас тук може да мине колата и лесно, я вижте. На тази уличка. Да се размина две коли може ли? Не, нали? Трябва един да се качи на тротуара чак, че да може да мине другия, че манджа с грозди и цяло това нещо, за да отидем до спидито, защото е там. Приятели, сега отиваме да вземем един слънчоглед. Днеска сега на този влог само в колата и снимам нещо и говоря. Ми съжалявам, днеска ще ме слушате как говоря малко. Вече почна да се стъмнява и пак почна да вали дъжд. Майко, този дъжд направо не се спира. Отиваме да вземем слънчоглед, защото ние чокнем слънчоглед вечерта, като гледаме нещо. Има един слънчоглед, цялата турба там, не знам колко е, 1 кг ли, за 6 лева. Мисля, че е добър, сега ще го покажа като вземем от магазинчето. Мъжете, ето го слънчогледа, знаеш колко килограма е? Тук трябва да пише. Не знам да пише. Половин килограм, добре, значи 6 лева половин килограм слънчоглед. Много го дигнаха. Преди за 2 лева си взимах цяла турбичка слънчоглед. Не знам дали ви си купувате насипно. Ако сте в голям град, няма как да вземете, обаче тук в по-малките градове, в турбички, може да си вземате, нали, за колкото искате стотинки слънчоглед и да чоплите. Пък в големия град трябва да отидеш в Kaufland в билата и да си купиш цял пакет. За 3 лева пък е толкова с малко слънчоглед, не знам. Добре, приятели, сега отиваме към вкъщи вече най-накрая, се прибираме. Платихме малко сметки и така. Приятели, в момента може да ме виждате малко по-грано, защото вкъщи светлината е много шибана. Тая горе на тавана, но сега е време да запалим печката. Да, имам лютенца до мене, филийки ядахме. Трябва да запалим печката, защото вали. Това е пица, да, която сме яли. Сега имаме кашончета, късаме ги, пълним ga и ще видите как гори печката. Аз съм правил видео, в което ви показвам как се запали печка. Спомняте ли се малко по-назад и може да го гледате. Сега ще ви покажа как се пали печка между другото. Горе-долу се нареждате и така, отдолу картон. Колкото може повече слагате, после тънки, нарязани ето така, нацепени по-точно, нареждате ги горе-долу и тъй на кръст или няма значение, 2 такива и най-голямото отгоре. Като запалите отдолу, картона запалва тънките, тези това. Общо това, сега ще ви покажа. Добре, момчета, ай сега да запалим печката. Приятели, трябва ми нещо да запаля печката, обаче нямам какво да използвам, чуя се. Елайте да видим какво има, елайте да видим. Това да използвам, Аз ще запаля с него печката. Няма, спокойно. Няма да е стига. Ще с... Трябва ми нещо като, например нещо като плат. Аз ще използвам той. Но се корел, сега. Добре. Ще скъсаш другите ми. Ще успея. Който ги направи тия гащи Евола. Майко. Стана ми нещо, приятели. Още малко, приятели. Дойде ми хубаво, приятели. Това е нова мода, да знаете. Нова мода. Айде, приятели. Стигаме. Новата мода. Ай, темно пазар, приятели. Темно пазар. Спокойно, това беше скетч. Не беше истина, не беше, ама все пак се скъса гащи. Айде сега запалим печката. Готово, приятели. Печката гори вече.
Помогна то Сантоско, помогна, няма да вълъжа. Сега вече е топло, приятели. Добре, приятели, вече да лягаме да си гледаме малко телевизия и така. Момчета, вече почиваме. Лежим си тук и гледаме телевизия вече. Най-накрая да си починем. Гледаме телевизия тук си гледам всичките видеа, YouTube, работи, глупости, там гледаме телевизора. По-лесно ми, защото си лежа и пред мен нямам телевизор. Не знам вашия телевизор къде е, на стената ли, на тавана ли, обаче му е точно пред мен и много маки. Това е идеално. Добре, приятели, надявам се да ви харесва това видео, ако е така, абонирайте се и ще има вече на другото видео, може би приятели отново. Това беше просто един влог, да видите какво правя. И така, момчета, напишете ви в коментарите как сте, добре ли сте и напред вече към повече абонати. Ай, момчета. И момичета, приятели.